водехме само с 1-0 и виждате, че без удар към вратата можеше да стане така, че да ни изравнат резултата, но важното е, че победихме и взехме трите точки в днешния матч. Още в третата минута Калиакра имат протести за ДУСПА, нарушение в наказателното поле, поне на повторенията се твърди, че 100% ДУСПА. Не мога да коментирам, не съм гледал запис, така че има съдия, който преценява какво е имало и какво е нямало. Първото по време видяхте, че сигурно 20 минути не се играе футбол, а се търкаляха и лежаха футболистите на Калиакра, така че мисля, че от този матч трябва да си направим изводи наистина за четвъртък, най-вече да се концентрираме в този много важен матч, който ни предстои. Споменахте четвъртък, хората си говорят общо взето, кога ще пуснете билети и организация, вече готови ли сте с някакви идеи за цени на билетите? Мисля, че повече това ги интересуваше по време на този матч. И билетите сме ги приготвили. Нашето решение е да пуснем билетите още във вторник на предварителна продажба от обяд, може би от 2 часа, на стадион Георги Аспарухов и на националния стадион пак ще продаваме билети. Цените на билетите са същите, каквито бяха с Калмар, 12, 10 и 6 лева. Така че това е нашето желание и ще го изпълним. Във вторник ще пуснем по-рано билетите и моля всички наши привърженици да се възползват от това, да си закупат по-рано билети, за да не стане струпване пак в края на преди започването на матча. Има ли от шведска страна така заявка за фенове? Колко фена ще присъстват от тяхна страна? Ние, когато гостувахме в Стокхолм, им занесохме 200 билета. Така им беше заявката и сме ги предупредили, че в София няма да се продават билети за техни привърженици. Само тези 200 билета, които те, ако продадат там, ще дойдат. Като че ли е малко умората, си казва думата. Вече на доста бавни обороти се игра този матч. Въпреки всичко, мисля, че превъзхождахме противника, имахме доста добри положения. Все пак успяхме да реализираме три заслужено спечели. При теб умората може да си каже думата, защото играеш във всеки матч, но доста футболисти бяха такива, които по принцип са резерви. Да, но пък при тях има като че ли леко притеснение, което влияе по някакъв начин. Виждате, че в Левски почти няма резерви и титуляри, всеки се бори за място, дава всичко от себе си. Видяхте днеска и доста млади момчета имаше, които играха на добро ниво. Когато им се дава такъв шанс, всеки дава всичко от себе си, за да може да оправдае доверието, за да си заслужи място в отбора. Предстоящия матч с АЕК ще покажете ли различно лице, така че да ги отстраните и да влезете в групите? Предстоящия матч е доста важен за нас. Трябва да дадем абсолютно всичко от себе си. Мисля, че ще е много по-труден матч, отколкото беше в Швеция. Но всичко зависи от нас. Ако покажем една добра игра, мисля, че ще победим. Сашо, така добър матч направи, помогна много на Левски, изработи първия, вкара втория. Това е самооценката ти за този матч? Има кой да му оцени. Важното е три точки. Дали 1-0 или 3-0. Важното е, че Левски победи с 3-0. И така влизаме с добро настроение за мен и за най-важния матч, който е в четвъртък. Малко късно паднаха последните два гола. Имаше някакво притеснение във вас? Не, грам притеснение. Все пак владеехме играта, държахме топката, имахме доста положения. Верно, късно паднаха головите, но важното е, че победихме. Чути, как усети отбора беше в така доста различна формация от обикновено? Смятам, че всички футболисти, които са тук, рано или късно ми идва шанс, дали ще бъде с Калиакра или с някой друг отбор, те трябва, както и аз, всичките да защитат името си първо и след това да защитат името Левски. Мисля, че го направихме по така добър начин, макар и противно като Калиакра. Моите уважения към този отбор доста не затрудни. Ние подхождаме към всеки един съперник с уважение. Знаем, че идват тук и се затварят. Така че радващо е, че моите футболисти показват, че заслужават и те да бъдат в Левски. Четвъртък е най-важният матч на Левски за сезона. Твоите очаквания какви са? Първо ще помоля всички фенове, които обичат Левски, да дойдат, да напълнят стадиона. Те знаят как да ни подкрепят. Правили са го винаги. Доста трудно ще бъде. АЕК са един доста добър отбор, но се надяваме с подкрепата на публиката и всички ние вътре
съблекалната да успеем да ги отстраним и да влезем в Лига Европа. Сашо, доста меракли имаше да биете тази дуспа, поне от страни така изглеждаше. Значи трябва да се знае тренера, който каже, той изпълнява дуспата. Може и 11 човека да иска да я бият, тренера, който каже. Той затова е тренер, да казва първо кой ще започне титуляр, кой ще бъде сменен и кой ще изпълнява дуспи и фауни. Ти се раздаваше доста повече от някои твои по-млади съотборници, така ли беше наистина? Има кой да го коментира. Всеки излиза на терена, аз мисля, че всички се раздараха и затова победихме с 3-0. Беше капитан на Левски в този матч, по-особено ли се чувстваше по някакъв начин? Аз мисля, че не е важно една лента за мен. Важното е да съм на терена. Изглежда, че изпитваш удоволствие от играта в този момент, така ли е наистина? Аз винаги съм изпитвал удоволствие. Много път съм казал, когато спра да изпитвам или като ми дойде времето. Знаете, както си има начало, си има и край, но да се надявам, края да се забави. Точно, ти каза самия на заминаване за Швеция, че ще някъде 62-63 години. Това е пенсионирането ми.